Здравейте, пичове! Преди да започна с съществената част на клипа, бих искал да ви благодаря за 100 абоната. Тоест, вие ме подкрепите един вид. Един вид, аз имам супер малко клипове и съжалявам, че не мога да качвам по-често, защото съм надаскал и прочее, знаете. И благодаря ви за тези 100 абоната, надявам се скоро да станат много повече. Тоест, канала ми е някъде на 4-5 месеца и вече имам 100 абоната и само 9 клипа. Така, благодаря. Още веднъж. Значи, CSGO имаше нов апдейт и този нов апдейт решихме да го тестваме малко, защото видях едно клипче на един английски геймър, CSGO ютубър, който използваше спрейовете като начин да се прикрие зад тях. Тоест, един вид да лоу-хаква по този начин. Ето как с един мой приятел, който е тъп, знам, че гледаш това видео, тъп си. С един мой приятел решихме да го тестваме и сега насложихме няколко спрея от видеото, което може да видите. Вижте, че сложихме няколко спрея и се опитахме да се скрием за тях и честно казано накрая на клипа се получава перфектно, просто не знаехме как да го направим в началото. Чисто много бяхме в това и вече имаме горе-долу идея и честно казано всеки рунд спрейовете си остават там. Тоест ако чупиш стъклото, спрейовете се махат, но следващия рунд се връщат. И така. Ние пробвахме с SSG-то, с AWP-то, да видим как изглежда през спрейовете, как се вижда. И от едната страна на стъклото абсолютно нищо не се вижда, от другата страна се вижда перфектно, все едно няма спрейове. Това е перфектно. Един от проблемите на това нещо, с спрейовете, е, че другият отбор може да чуе как ти слагаш спрей, т.е. имаш няколко секунди да сложиш спрей, знаете, и до тогава не бива да мърдаш през това време, за да го сложиш. И избираш, или ще убият, или няма да сложиш спрей. И после пак ще убият, така, това се подразбира. И това е един от проблемите като цяло. Според мен Valve няма да умахнат това нещо, защото ще ги мързи, да я знам. Този апдейт беше много мижав и тия шибани спрейове само ще прецакат играта. И особено тези, които не знаят, че това може да става този един вид лоу-хак. Те не знаят, че такова нещо съществува. За тях ще е много по-прецакано, защото ти просто седиш и си минаваш и гледаш някакви спрейове. Мисъл, нищо интересно. Не можеш да предположиш, че за тях има някакъв човек или нещо такова. И просто другият човек те вижда просто перфектно и може да ти набие хедшота като нищо. Просто това е перфектно скривалище един вид. Един вид сам си правиш скривалището в CS, което е добре, обаче съответно за другия, който е нов или който въобще не знае, че в апдейта има спрейове или който не знае, че може да се криеш зад спрейовете, просто ще бъде супер прецакан. Мен това вече не ме тревожи, защото аз си знам как се баца с това. Знам как работи тия неща и мен ще ми е много по-лесно, ако искам да пребия някой. Той няма да ме види, аз просто мога да го убия. Чисто и просто няма да му направи впечатление, нали, ще каже, спрейове, даже най-много сложи неговия там. И толкова ще му е. И бам, една хедка е до там. Пичо, това беше общо взето. Коментирах за апдейта и спрейовете. Като цяло, може да изгледате клипа, ако искате до края. Там вече става наистина невъзможно да ви изчуят през тези спрейове, които ние сложихме. И общо взето това беше. Благодаря ви за 100 абоната и че изгледахте и това видео. Довиждане!
heart. But we were drowning